Здравейте, това е Легенди, аз съм Георги Харизанов. В четвъртия епизод от поредицата за хранителни добавки с Веселин Вълчев сме домакин отново на Кирил Танев. Здравейте и добре дошъл, много хубави мафинчета. Здравейте, да знаеш, че ви харесва. Пак да дойдете. Много да разбира се. Да, да, винаги добре дошъл. Винаги е забавно. Чудесни. Четвъртия епизод от поредицата за хранителни добавки. След като минахме през добавките за горене на мазнини, минахме през протеините и аминоксините, минахме през предтренировъчните добавки, тези за мускулатурата и тези за мозъчните и за когнитивните функции, сега следва четвърта серия от сериалът Хранителни добавки. Слушаме ви. Така, за четвърта серия сме подбрали заедно един епизод, който мисля, че на мъже ще им бъде доста полезен, а и може би на някои от жените, а именно тестостеронът. Знаеш, че това е най-важният хормон за мъжа, може би един от най-важните хормони за мъжа и неговата бионаличност в организма определя много голяма част от нашето представяне, не само в спорта, в фитнеса, а и в живота, като самочувствие, поведение, като енергия, поведение и всичко останало. Колкото повече свободен тестостерон имаме в организма, толкова повече положителни ефекти можем да извлечем от него. За съжаление, през последните години нивата на тестостерона, свободният тестостерон при мъжете, рязко започна да върви надолу. Като за това си има редица обяснения, всички знаят стрес, лошо хранене, алкохол. Стрес. Да, както и да, моето мнение го знае за стреса. Да, ние сте много сме, много сме много си говорили. Много пак се стреснаха тия хора. За стреса, изкуствено създаден стрес в голямата си част, но пак ако трябва да обобщим ниските нива на хормоните на щастието, заради това, че нямаме всичко това, което ние искаме да имаме, всъщност косвено, дори понякога пряко влияят върху нивата на тестостерон. Именно за това индустрията изкарва много пари на фона на значените нива на тестостерон в мъжете днес, тъй като много се прокламира това колко е важен тестостерона и много често вече говорим за хормонално заместващи терапии или тестостерон заместващи терапии при все по-млади мъже. Разбира се, моят съвет винаги е бил, че когато нивата на тестостерона спаднат, трябва да направим всичко възможно, за да ги вкараме в норми. Доколкото е възможно това да го направим чрез хранене, тренировки, начин на живот и добавки, е окей. В момента, в който тези всички неща не работят, естествено преминаваме към TRT. Но ние сме длъжни преди това да направим всичко възможно, да вдигнем тестостерона натурално. И тук вече идва следващия въпрос. Кога имаме нужда от добавки за тестостерона? Много често мъжете казват... И така наречените тестостеронови бустери. Тестостеронови бустери, да. Като цяло, синтезирането на тестостерон в организма изисква много различни процеси да протекат и не е просто вкарваш някаква добавка и тестостеронът ти вече е в небесата или се вдига. В отговор на въпроса, който ти зададе, кога човек има нужда и някой да каже, защо всеки човек да няма нужда, ако ти е висок, ще му направи малко по-висок. По-лошо. Но всъщност не работи точно така. Тези добавки не работят точно така. Добре, слушаме. Така, първото нещо, когато един мъж каже, имам нужда от добавки за тестостерон. Защото, извинявам се, да. И двамата с тебе сме виждали хора, които очевидно нямат нужда от тестостерон. Не с ниска тестостерон, така да го кажем, но си тестостерон и бустери, да си ми го държи висок, да ми помага. Да, но всъщност не винаги има нужда. Първото нещо, което правят повечето хора, отиват на едно изследване и на базата на това изследване казват, моят тестостерон е нисък или моят тестостерон е добре или моят тестостерон е висок. И до там се приключва всичко. Но всъщност тестостерон е хормон, както всички останали, които си има определени ритми. По-висок в някое време, по-нисък. И много влиянието на стреса, както казахме, на съня, на храненето, на тренировката, изключително много влияе на моментното ниво на тестостерон. Тоест, ако ти имаш много тежка седмица... Кога последно човек е правил секс, също пряко влияе на нивата. Абсолютно, върху, да, и заради проактина. Сутрин не си приличаш при един и същи хора. Да, и проактина, естрогена, но в общия смисъл едно изследване не е достатъчно. Аз това казвам. Правиш си едно изследване и на база на това изследване да кажеш, аз имам нужда от тестостерон или от добавка, не е релевантно, защото това колко си спал, както казахме, дали си правил секс или не си правил секс, колко си тренирал, също има значение, какво си ял. Тоест, ако заземем
на идеята, че имаме нужда от тестостерон, ние трябва да се направим редица от изследване или да наблюдаваме себе си, защото когато видим, че либидото, да кажем, не е спаднало, желанието, нали, за секс не е спаднало, ако видим, че започваме да трупаме мазнини около талията, около гърдите. Това са първите сигнали, че нещо с нашата хормонална система не е окей. И тогава се започва вече голямото търсене какво да вземем, за да вдигнем тестостерона. И за съжаление няма универсално хапче или универсален тестобустер, който да свърши работа. Имаме нисък тестостерон, да кажем, видяли сме след една, две, три седмици изследвания или месец, че тестостерон е константно е по-нисък от средното или на дъното или под дъното. И веднага отиваме в аптеката, купуваме си тривистан или отиваме в магазина с добавка и си вземем най-скъпия тестобустер и очакваме, че всичко ще се оправи. Но всъщност не е точно така. Ако сме малко по-заинтересовани, влезем в Google или в някой друг сайт, който да ни даде най-работещи тестобустери, също много често можем да останем подведени. Веднага ще дам няколко примера и първият това е с цинка, който много обичам да давам. Да, цинка е изключително важен елемент в производството на тестостерон. Наистина работи, когато имаме ниски нива на тестостерон, когато имаме ниски нива на цинк. Да, прият цинка отвън ще ни помогне да вдигнем нивата си на тестостерон. Ако нашите нива на цинк са доста високи, това няма да се случи. Също е с витамин D. В момента абсолютно навсякъде се казва витамин D стимулира тестостерона, взимайте витамин D, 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 това навсякъде се повтаря. Огромни дози, 5-10 хиляди единици витамин D, което ако ние живеем в място, в което нямаме достъп до пряка слънчева светлина, ако нашата диета е бедна на витамин D, естествено, че нашия тестостерон ще бъде нисък. Естествено, че вкарвайки голяма доза витамин D, ние ще вдигнем нивото на тестостерон. Много често идват при мен момчета в магазина, които очевидно са прекарали огромно време на плажа, имат доста така завиден загар, ядат риба 2-3 пъти в седмица, така да се взема витамин D да се вдигне тестостерон. Естествено, че няма тази доза витамин D при теб няма да свърши абсолютно никаква работа. Така че моят съвет в началото е, доколкото е възможно, да определим причината защо тестостеронът е нисък. Дали имаме някакъв дефицит, дали ще е за витамини, дали ще е за минерали, дали ще е от преумора, дали ще е от липса на сън, дали ще е от високи нива на кръвна захар и инсулин, инсулинова резистентност, също влияят пряко върху тестостерона, дали имаме прекалено много излишна телесна мазнина, която също синтезира естроген и оттам потиска нивото на тестостерон. Или имаме някаква друга ситуация, в която ни е повлияло много често с времето човек. След 35-40 започва тестостерона да спада всяка година с близо процент. Така че в някакъв момент добавките за вдигането на тестостерона вършат много добра работа. Така че аз сега ще се спра върху тези добавки, които доказано работят и в дозите, в които доказано работят. Сега, първото нещо ние казахме за цинка, за витамин D и за магнезия, които са изключително важни и техният дефицит сам по себе си води до ниски нива на тестостерона, така че ние трябва да сме сигурни, че нямаме дефицити там. Оттам се започва. Следващото нещо, разбира се, е съня, намаляването дозата на алкохол, ако приемаме лекарства и така нататък, които също намалят нивата на тестостерона. Ако тези неща ги имаме в предвид и всичко е окей, тогава вече започваме да обръщаме внимание с какви добавки можем да си помогнем. Сега, една от най-нашумялите добавки последните години и мисля, че наистина има защо, това е въпросната ашваганда или те наречени индийски женшен. Ашвагандата, когато е в качествен екстракт, да кажем КСМ или шоден ашваганда в подходяща доза, преди да кажем сутрин и вечер, освен че намалява нивата на стреса и на кортизола, всъщност помага и за синтеза на тестостерона, увеличаването на тестостерона. Сега, много е важно не само тестостерона да бъде повишен, а да бъде и бионаричен. Тоест, в нашето тяло може да има големи количества тестостерон, но ако той е обвързан, ние реално не можем да го ползваме. Така че, правейки си изследвания, ние трябва да обърнем внимание всъщност дали свободният ни или общият тестостерон е висок. Така че, взимайки някакъв... Много е важно да се знае, че свободният реално не го за изчисление, той се изчислява на база на други. Да, на база на ензимите, които обвързват... Да.
трябва да бъде установен. Точно така. Така че, взимайки някакъв тестобустер, е хубаво да му дадем шанс за няколко седмици и отново да направим изследване, пак казвам, на свободния тестостерон приоритетно, за да видим дали той работи. Много често аз в началото препоръчам тази комбинация с ашваганда, цинк и витамини, ако има, нали, определена нужда, и след замерване от няколко седмици виждаме, нали, какво се случва, ако ефекта не е подходящ или не е достатъчно добър, започваме да вкарваме и други добавки, които работят. В потвърждение на всичко, което ти каза, статия за тестостероновите бустери, Forbes, 9 август 2023, август автор Майлс Парр. Доктор Майлс Парр, незаменими витамин D и цинк и на първо място добавките ашваганда, която при много подробно изследване от 2019 година на Medical Journal of Men's Health изследват хора с наднормално тегло, забележете, в възрастови диапазон от 40 до 70 с среден до тежък фактор на умора и намалена виталност. Това са хора с намалени жизнени показатели, за да е обездвижване и наднормено тегло. Приемът на екстракт от ашваганда за 8 седмици чувствително увеличава техните нива на тестостерон и това е нееднозначно установено от въпросното изследване на American Journal of Men's Health от 2019 година. Да. Следващата добавка, която напоследък позабраниха в като продажба свободно. Позабраниха. А, продават в аптеките като лекарство. Как така? Позабраниха. Позабраниха в Европа, а в щатите е свободна. Легичко, позабраниха. Това е така наречената DEA. DHEA. Много важно е да спелнеме. Изключително важна вест, кога че е един голям надпис на познатата си. Много е важна. Особено за хора в напреднала възраст DHEA се изчерпва и набавянето като хранителна добавка или отвън е изключително важна за поддържането на тестостерона. Нека кажем, че тя е пряк прекурсор на тестостерона първо и че второ успява да урегулира пропорциите и на останалите възможно най-важни хормони. Дихидроепиандростерон е хормон, произвеждащ се от адренините жлези в тялото. Тялото използва въпросния дехидроепиандростерон или DHEA. Тялото го използва, за да произведе полови хормони, андрогенни при жените и при мъжете и естрогенни при жените. Да, нивата на DHEA са високи, най-високи, пикови на 25 години, след което бавно започва да намаляват с напредването на възрастта, която е една от многото причини човек да бъде да продължи физически активен първо и второ да обърне внимание на приема на подобни добавки. DHEA е изключително важна добавка и между другото е неразделна част от антиейджинг протоколите, за които напоследък е така модерно да си говори, но за тях ще говорим по-нататък. Да, DHEA това беше от мен. Да, като дозировка, тук също много се спекулира за антиейджинг и за добавка към тестостерона между 25 и 50 мг е достатъчна, но доста често се използват и по-високи дозировки в порядъка на 100 мг. Тук тези капсули. Да, недостатъка на DHEA, когато е в по-голяма доза, ще може да се превърне в естроген. Това е недостатъка и също така за хора, които имат проблеми с простатата, по-високи дози DHEA също могат да стимулират и да увеличат тези проблеми. Така могат, че, защото това с тестостерона, увеличаването на простатата, но казва се, че хората с нисък тестостерон са много по-застрашени от рак на простатата. Да, отколкото са. Значи, точно това е ключа, че тестостерона трябва да е в рамки, нито прекалено висок, прекалено висок прием на андрогени, нито прекалено нисък. Защото в двата случая това нещо влияе върху раковите клетки, така че възприемаме
здравословна доза, предписана от лекар, казахме, защото вече не можем да се, да се продава като хранителна добавка. 25-50 мг абсолютно доказано повишават нивата на тестостерон в организма. Така, след което има вече изключително много богат набор от хранителни добавки и билки, тъй като всяка една традиционна медицина в Европа, в Южна Америка, в Индия, в Китай, има свои собствени билки, които повишават либидото, потентността, които се използват от много хиляди години преди ние въобще да сме чували за добавки. Нормално, ако вътре има такива съединения, тия растения. Точно така. Така че сапонини и така нататък. Различни, така че се, много голяма част от тестобустерите се опират точно на различни такива съединения. Това са трибулостерез, тестостерон, екдистерон и така нататък. Те са много, много, много и всеки ден излизат нови и нови. Аз ще кажа това, което аз имам като наблюдение върху, върху добавките, коя как действа. Тъй като голяма част от хората, когато чуят за тестостеронни бустери, прибягват първото нещо в България, най-известното е трибулостерез. Добре. Билката. Бабени зъби. Бабени зъби. Така, първото нещо, което искам да кажа за трибулостерез, е, че най-качествената суровина всъщност е българска. И повечето изследвания, които са правени в света на трибулостерез, всъщност с българска суровина. Интересно е, че българска суровина в повечето случаи е стандартизирана на 40%, но тя е много по-потентна. 500 мг 40% български трибулостерез е много по-потентен и много по-добре влияе върху потентността и изобщо върху всичките положителни ефекти, отколкото да кажем 3000 мг 90% в китайски еквивалент. Цената на 90% в 3000 мг китайски еквивалент е много по-ниска от цената на 500 мг 40% в български еквивалент. Но ефектът на трибулс е много голям. Голяма част от изследванията, които целят да умалуважат тази билка, показват, че те директно не стимулират тестостерона, което всъщност е точно така. Но по непреки пътища тя всъщност влияе върху тестостерона. Първото нещо, което... Как? Трибулостерез ти справи. Защото да, и аз това щях да кажа, но ти го каза пръв, той по работа да говориш по тия теми в крайна сметка, че пряко не влияе приема на тривестан върху производството. Точно, и увеличаването на нивата на тестостерона. Точно така. Косвено обаче, трибулостерез, първото нещо, което прави, е повишава либидото. За това нещо спор няма. Повишеното либидо само по себе си кара мъжа да се чувства доста по-добре, доста по-енергичен и пътищата, които предизвикват повишаването на допамина и така нататък, влияят и благоприятстват при, всичко, при всички останали елементи, ако ги имаме на лице, за увеличаването на тестостерона. Трибулостерез подобрява нашето настроение, подобрява това как човек се чувства. Особено в възрастта над средната, над 40 години, изключително много добре се усеща като тонус, като енергия, като либидо, като самочувствие, което са абсолютна предпоставка за повишаване на нивото на тестостерона. Защото, както в началото казах, има състояния, които намалят нивото на тестостерона, стрес, лоша храна и всичко останало, трибулуса ти дава точно обратното на това, което намалява нивата на тестостерона. Тоест, стимулирайки либидото, стимулирайки и ЛХ, лутензиращия хормон, това косвено помага на тялото или създава предпоставки на тялото да оптимизира своето производство на тестостерон. По отношение на всичко, което ти каза и в потвърждение на всичко, което ти каза, е много важно да се уточни, то затова е полезно от време на време да се преслушва стари неща, стари лекции, стари подкасти медицински, че спадът на тестостерона, на производството на тестостерон увеличаване на възрастта, за разлика от спада на растежи хормон, не е задължителен. Не е задължителен. Той е строго индивидуален и има хора на по 90 години, чието нива на тестостерон са като на 20 годишни или са същите, каквито са били собствените им, когато са били на 20 години, и с това няма абсолютно никакъв проблем. Положението е строго индивидуално и според мен ужасно много зависи от навиците и от ежедневието, и точно лошите навици, ежедневието, постепенното обездвижване, постепенното залежаване всъщност водят и до това, защото една от основните негативни функции на затлъстяването и на натрупването на мазнини е спада в нивата на тестостерона и увеличаването на естрогена. Мазнините са много гаден и подъл ароматичен агент. Да, това, което говорих много пъти. Обръща тестостерона в естроген. Така че не затостявайте. Да. Ами, дори... И след това всичко останало. Абсолютно. Дори в самата тренировка, до определен момент тренировка с тежести в рамките на до час стимулира тестостерона, а тренировка,
която надвишава 2 часа и така нататък, кардио, може да супресира или да повлияе негативно върху тестостерона. Mm-hmm. Така че и това има ефект. И когато добавим различни суплементи, ние можем да оптимизираме тези процеси. Така, друга добавка, която аз лично много харесвам и съм забелязал ефект на работещ, това е DAA или диаспартик ацид, така наречения диаспаргинова киселина, която диаспартикова киселина, която наистина работи. Сега, при нея проблема е, че е доста противоречива от към положителни ефекти, тъй като се говори, че може да нанесе щети върху мозъка. Но пък в краткосрочен план тя много бързо дига нивата на тестостерона. В рамките на 2-3 седмици може да ти удвои, дори да ти удвои нивата на тестостерона. Аз лично съм виждал как 3 грама DAA минават човек, който е бил с нива по-низки от средните, минават горната граница на нивата на свободен тестостерон само за 2-3 седмици. Така че DAA определено работи и то в дози между 3 и 6 грама, като отварям една скоба, има определени изследвания, които казват, че тя може да работи разрушително върху мозъка. Една от причините да е толкова потентна е това, че тя блокира пролактина, който е един много голям враг на тестостерона, за който ще говорим малко по-късно и как да му влияем, за да го подтиснем. Така че DAA, приета сутрин или преди тренировка с храненето, определено е добавка, която има ефект. При нея също проблема е вдигането на естрогена, вдигайки тестостерона в много случаи ръка за ръка върви и повишените нива на естроген. Така че аз лично съветвам хората, които взимат DAA, да го комбинират с сминдух или с дим или с някоя друга добавка, калцев диглюкорат, която да намали ефекта на естрогените. Ако имаш нещо да добавиш за DAA, взимал ли си, пробвал ли си? Нямам, гледам ефекти само и да. Всичко, което ти каза, се потвърждава от множество изследвания. Биологичните функции, между другото, казват, че може би заради тонизиращия ефект, който има, е препоръчително като молекула и при раздяла с зависимости. Но това явно е отделен клон от проучването на конкретната молекула. Ами отново на база на потискането на пролактина, защото там зависимостите и пролактина имат пряка връзка. Сега, много често стана популярна и маката. Маката, аз лично приписвам доста подобни ефекти с триволуса, повишено либидо. Абсолютно тук съм съгласен с изследването, че пряко ни повишава, няма рязко отношение върху тестостерона. Пряко, но косвено подобно на триволуса, маката работи, повишава действителност либидото. И аз лично съм виждал доста добри резултати на хора, приемащи мака, особено когато е смесят с други билки. Сминдуха мога да сложа тук отново като добавка, която помага. Там са няколко нивата, на които работи сминдуха. Отново потиска естрогена и както трибулуса и маката повишава либидото и това косвено помага на тестостерона. Комбинирайки трите добавки се получава доста добър синергичен ефект и с минимални, да не кажа, никакви странични ефекти. Тоест, тези добавки, за които говорим в момента, билковите могат да се използват абсолютно от всеки, като единствен недостатък, за разлика от външния тестостерон, е, че тялото започва да привиква в някакъв момент и е хубаво да бъдат ротирани. Така че тук в билките може да продължим още доста. В момента искам да наблегна на две билки, които са малко познати и те първа започва да се шуми около тях. Не знам дали сте обръщали внимание. Фагодия и тунгата ли? Да, съм ги слушал. Тунгата, да. Тунгата и фагодията, това са две нови добавки, сравнително нови добавки. Сравнително нови. Те съществуват доста отдавна като екстракти. Сравнително нови на пазара. На пазара, точно така. И сравнително нови от към изследвания. Това, което е предимство при тях, е, че те могат да бъдат приемани доста дълго време. Умишлено казах за трибулуса, за сминдуха и за маката, че след определен период те спират действието или то поне намаля, но докато изследванията показват, че тунгата и фагодията в приемани по-дълъг период продължават да работят. Но пак казвам, приемането на тези добавки оптимизират нивата на тестостерона, но ни качват или много трудно биха качили над естествените нива в тялото. Тоест ние не можем да се назобим с тях. Да. Да, това е много важно. Хората трябва да знаят, че приема на
на добавки за тестостерона не са анаболни стероиди и по никакъв начин не може да очакват ефекта на пред външен анаболен стероид. Очакват ефекта, но в крайна сметка, в потвърждение на всичко казано, тонка али, еурикома лонгифолия, както е латинското му название, растение, цъфтящо растение, което от фамилията Cimarubacea, което е растение местно в Индокитай, това са Камбоджа, Лаос, Малайзия, Миямар, Бирма, Тайланд и Виетнам и Индонезия. Там е местно това растение, оттам произлиза. И във връзка с казаното от много уважаване господин Кирил Танев току-що, достъпни клинични данни показват, че използването на тонгали като добавка през 2012 година в рандомизирано Double Blind Study на 109 пациенти мъже показва чувствително увеличение в либидото, сексуалното представяне, удовлетворението от секса, физическото представяне, обема на сперматозоидите, подвижността на сперматозоидите и качествата им след суплементацията с тонгали. Така че това, което казахме в началото... Изследване на университета, само още едно изречение в потвърждение на всичко казано от теб, изследване на Малайзийския университет от 2021 година потвърждава, че приема на тонгали като добавка води до повишаване на нивата на тестостерон след младите хора. Трето изследване, отделно изследване, публикувано през същата година сред 45 мъже на средна възраст, произведено от Санта Катерина State University в Бразилия, и потвърждава, че след 6 месечен период на употреба на добавката тонгали, тя води до увеличена мускулна сила и увеличени нива на тестостерона. Пак казваме, това са медицински изследвания, които потвърждават всичко казано от Кирил Танев до момента. И аз потвърждение ви кажа също, като бивш силов атлет, че след стероидни цикли естествено сме излизали с трибулстерестрес, така нататък, такива тестостерон бустери и съответно наистина българския материал на трибулс на бабини зъби, т.е. самия материал, който се използва на направата на трибулс, е най-качествен и това мога да го докажа с това, че редица пъти съм взимал трибулс, в който не усещам кой знае каква реакция, не знам дали е китайски, защото на самата бутилка не пише какво е. Но съм имал коренна разлика, когато си взема, примерно, от различни такива магазини, които продават български билки, взимам си и си варят чай от български бабини зъби и съответно разликата е огромна, просто е. Абсолютно, има се, за всяка една билка си има, както видя и за тунгата, или ако поседем тук в България, тя никога няма да има това качество, което има в Азия. Също е за трибулс. Разбира се, не е местен растителен вид, тя си расте най-добре. Да, моето уважение към руснаци, индийци и китайци, но тяхният трибулс не струва и е, затова е и толкова ефтин. Като цяло да завършим серията за тестостерона с това, че други хормони също влияят върху тестостерона, както не веднъж казахме, естрогена, ниски нива, стараем се да държим колкото се може по-ниски нивата на естрогена, но в рамките на допустимите, т.е. не минаваме границата, която е заложена като минимална, защото пък тогава започва да ефекта да почти същи. Отново либидото спада, костната плътност. Нормално е да има някакви нива на естроген в мъжкия организъм, така да. Както е и нормално да има някакви нива на тестостерон в женския организъм. Да, това е много важно. Той процентно е много по-малък от мъжкия, но пък е повече от естрогена. Той е в женски тела, има повече тестостерон, отколкото естроген. Много по-малко от нас, да, е но все пак е повече от естрогена и при тях включително нещо, което наскоро разбрах с известна изненада. Точно, но за тях е много нужен и в фазата на овулацията е залибил, така че при тях тестостерона е нужен, както и при нас естрогена. Разбира се. За да сме здрави, трябва да държим естрогена нисък в долната граница. Колкото по-нисък държим естрогена, толкова по-добре. Тук добавките дим, калциевиоглюкарат,
кризин, казах преди това класически неща, които действително работят, и следващото нещо е пролактина. Не знам дали се обърнал внимание, колкото по-често жените имат проблеми с щитовидните хормони, толкова по-често и мъжете имат проблем с пролактина. Тук отново има един малък хайп, защото пролактина много варира от това, дали от твоята активност, колко си изморен, какво си пил, какво си приел, правил ли си секс, не си ли правил секс, но да кажем, че пролактина, ниските нива на пролактина ти подобряват ерекцията. Ниските нива на пролактин ти подобряват ерекцията, ниските нива на пролактин позволяват на тестостерона да расте, така че има много-много добавки, свързани с пролактина. Най-известната, най-безболезнената, най-евтината, това е витамин B6 в малко по-големи дози от стандартните. И не 500 мг витамин B6 или PB6 в малко по-малки дози помага за нормализирането нивата на пролактина, което помага за повишаване нивата на тестостерона съответно. Слона стаята по отношение на самия тестостерон, защото окей, ние ще стимулираме неговото производство, но той се произвежда от какво? От тестисите. А каква е молекулата и суровината, която тя отиспорва? Холестерол, разбира се. Холестерол, ти да видиш. Да, не е какво правим с този холестерол, дето ни проглушиха, че трябва да си го държиме нисък, господин Кирил Тазев. Това е една от най-големите. Не яще яйца, не яще месо, на пържовете изрежете сланинките, бутнете настрани. Овеси си хапвайте спокойно мюсли, шоколадчета и такова, но в никакъв случай не пипайте нищо мазно, защото холестерола ще ви убие на момента. Точно така. Това е една от най-големите измами, извършвана от медицината, хранителната индустрия и правителствата на Запад. Какво правим с този холестерол? Да, това е много, много се радвам, че подхвана темата за холестерола. Тя е неизбежна, когато да говорим за тестостерон, защото аз... така както йода и цинка са суровина за Т3, холестерол е суровина за тестостерон. Точно така. И аз лично съм наблюдавал умопомрачителни изследвания на хора, които ни консумират животински мазнини. Умопомрачителни изследвания нивата на тестостерона. Тоест всичко това, което си говорихме до момента, някой може да го зачерпне, може да го зачерпне, да остави тази цялата информация. Ако не яде, ако не приема достатъчно холестерол, да отиде да изяде една мазна пържола и да си пусне отново епизода, тогава всичко това, което казахме, има смисъл. До момента, в който тялото няма холестерол, всичко... То няма от какво да го произведе. Точно така. Всичко казано до тук е абсолютно излишно. Не спиш ли, нямаш ли холестерол, по-скоро въобще не обръщай внимание на добавките, няма да ти помогнат в никакъв случай. Тоест си хвърляш пари. Дюркай си соя, да, потенче, да не ти дреме. Ще имаш толкова много щети, така че не случайно казахме, намаляме стрес, обречаваме съня, доставяме се холестерол или мъжка храна, телешка пържола. Това като се превърнеш, момиченци, то спира ти дреме вече. Да, спира ти дреме. Това е най-големия проблем. Да, това е най-големия проблем, че за хората, които им се вдигне естрогена, стават толкова чувствителни. Толкова. Толкова чувствителни. Да, вече ни пука. Така че те най-вероятно няма да обърнат внимание и на добавките. Спира да ти трябва, то не ти трябва, мускули. Трябва ти просто някой приятел, че на който се оплакваш, някой рамо на където разбира се. Да се опрешиш. Някой сериалче. Да, общо, дето, това е. Така че... пак ще има обиди. Добре. Да. Холестерола. Холестерола е изключително важен, изключително нужен за мъжа. Липсата на холестерол просто убива мъжествеността във всичките фази. Това е. Стремежа към поддържане на нисък холестерол, кога холестерол е нисък и кога е висок и защо хората толкова много се плащат от този холестерол, отделно от това добър и лош LDL и HDL, low density и high density. Точно така, значи моите лични наблюдения и наблюденията ми на съвременната медицина, която вдигна завесата на холестерола, е, че понякога ниският холестерол е доста по-вреден от високия холестерол. Вдигна се много и до горната граница на в последните години, нека се кажем, че се вдигна, да, също, т.е. толеранса на медицината към нивата на холестерол доста се промени в последните години. Абсолютно. И другото, което е, много често свързваха нивата на холестерола само с храненето, а се оказа всъщност, че много голямо влияние върху нивата на холестерола всъщност има наследствената обремененост. И има много хора, които си живеят страхотно с висок холестерол и нямат абсолютно никакви сърдечни проблеми, и такива, които имат нисък холестерол и страдат от доста повече сърдечни проблеми. Този ред на мисли, нека кажем нещо. Холестерола, който имаме в кръвта си, който засичат кръвните изследвания, произведен от нашия черен дроб, а не е холестерола, който сме погълнали с храната си. Нямат нищо общо. Холестерола, който поглъщаме с храната си, не попада в кръвта. Той минава през много сложен процес на метаболизиране, а после черния дроб произвежда толкова холестерол, колкото ни е нужен и колкото суровина сме подали пък на черния дроб, за да го произвежда,
И когато са нездравословни високи нивата на холестерол, ние с господин Танев и двамата не отричаме, че такива има. Много често те са резултат от злоупотреба с въглехидрати. Захари. С захари. В резултат, което имате високи холестерол и триглицериди, обикновено винаги върват ръка за ръка. И изключително рядко, поради липсата, не заради друго, а поради липсата на такъв биологичен механизъм, вашият холестерол е резултат от приети огромни количества холестерол. Двете неща нямат нищо общо. Точно така. Затова много често виждаме изследвания на вегани, които имат доста по-висок холестерол от лош холестерол. Поради високо въглехидратна диета. Високо въглехидратна диета и съответно нисък прием на хранителни вещества, които пък увеличават лошия холестерол. Аз напълно мога да го потвърдя това. Между другото, тъй като едни предишни години, преди сигурно 10 години някъде, бях пробвал за една година съм веган, тъй като тогава бяха много модерни теченията, свързани с това с лошия, добрият холестерол. холестерол, съответно, като си веган, че намаляш лошия, нали, и така нататък. Бях го пробвал това нещо, съответно, изследванията след като спях с веганството на края на този период от една година, в който бях изцяло на растителна храна. Съответно, бях с по-високи изследвания на холестерол и то лоши холестерол. Да, и най-вероятно на тестостерон под доста по-ниски. И да, и сигурност по-високи триглицериди, и сигурност по-висока глюкоза. И със сигурност. И имах и недостатък. Въобще, не, гледах ги, но имах и недостатък на B12 и на желязо също. Класика, да. Нормално. Класика. Да. Тук съвсем спокойно можем да добавим и омега-3. Но за нея ще си говорим малко по-късно в следващия епизод, когато говорим за добавките за здраве, така че там ще споменем ролята на омега-3 и лошия холестерол. Естествените начини на издигане на тестостерона: на първо място силови тренировки, на второ място достатъчно сън, на трето място богата на протеин храна и мазнини. И точно, животински мазнини. Точно така. Това са А и Б-то. От там нататък те са базата. Без тях всичко друго е абсолютно излишно, което си казахме днес. Окей, има ли противопоказни за тестостерона физически активности? Сам каза, че претренирането води до такива явления. Абсолютно. Аз твърда, че противопоказни няма, а че по-скоро някои водят до много по-голям отговор хормонален на тялото след това, и то не само по отношение на тестостерона, а по отношение на растежа, хормони и така нататък. И това са високотензивни тренировки с тежести или тренировките от семейството на така нареченото HIIT. Това са високоинтензивни интервални тренировки от рода на спринтови тренировки или тренировки рязко в серия, групови тренировки от типа хит, спининг и така нататък, те водят до по-голям хормонален отговор след това. Да, по-кратки, по-концентрирани и не водещи до изтощение, което изтощение ще доведе и до изтощаване в нивата на тестостерон. Точно така. И повишените нива на кортизол, на стрес, на тестостерона, така че съвсем нормално, косвено дълга изтощителна тренировка, практикувана много често, като дълго кардио по 2-3 часа, да намали нивата на тестостерона. Да предизвика обратен ефект. Абсолютно. Тоест, по отношение на тренировките, тъй като казваме сега в края, че това са трите основни механизма за естествено увеличение на тестостерона. Тренировките в рамките на около час, тежко, висок интензитет, дали ще с тежести, дали ще интензивна тренировка за сърдечно-съдовата система, която в България всичко, което е свързано с потение и тичане, нещо го наричаме кардио. Окей, така е прието, да. Добре, няма значение. Висок интензитет в рамките на около час, преди да се увеличат рязко нивата на кортизол и преди да почнем да си нанасяме вреди и щети. Точно така. Сън 7-8 часа на ден. Задължително. Сън. Задължително. Добре. И храна богата на протеин и животински мазнини. Това е. И колкото може по-малко сола, както казахме. Никва мило за тия хора. Ама то за тяхно добро. Господин Киро Танев, това беше днешния ни епизод на тема тестостерон, добавки и методи за поддържане на неговите оптимални нива. Благодаря ви за което. Благодаря за пореден път беше удоволствие за нас и ще се видим скоро в следващия епизод от сериите ни за хранителни добавки. До скоро. До скоро.